И здравейте, престъпници на Сан Андреас. Аз съм Цецо. Ето че продължаваме с поредният епизод, в който ще купим магазин на Zero за 30 000. Нашият първи имот, дами и господа, какво да мога да кажа? Мисля, че това е магазин за хай-тек устройства. Нека да влезем да видим все пак за какво сме дали пари. Това е детски магазин, а? GTA Vice City. Добре, нека сега да излизаме. Сега пак телефонът. Zero. You weren't around when I signed the deeds. Yes, I know. I was on a dangerous reconnaissance mission, deep into enemy territory. Yeah, right, sure, whatever you say. I should come through and have a look at the business, you know? Oh, of course, of course. I'll have to tidy up a bit. This place is such a mess. Don't worry about it. I'll drop in soon. Така. Ето че имаме мисии при Zero и нека да направим сега една. Две, може би през целия епизод ще бъде само мисии на Zero. И нека почваме. Само още един път, че много ме кефи, CJ. Добре, нека почваме. Въздушна нападка. Hey, what up, Z? Nothing is up, Carl, apart from my blood pressure and the imminent collapse of my hopes and dreams. Ну, ясно. As usual, the forces of darkness have triumphed over good. Life is nothing but misery, briefly interspersed with agony. Homie, what you own? Whatever it is, you need to reduce the dosage. Excuse me, but I never take drugs. We all know drugs are for losers and or sex maniacs. And right now, sex is the last thing on my mind. Thank God for that. Berkeley is back. Berkeley. Oh, Berkeley. Yes. Who the fuck is Berkeley? Oh, just a man I once beat in fair competition. A man literally obsessed with revenge. Oh, you put your hands on him? No, please. I never initiate violence. Oh, I know. You knocked his bitch. No. I won the prize in the science fair. First prize, that is. And now he wanna pop you? Oh. And they say gangbangers is petty as small mind. Hey, what's that bleeping sound? That's him. We shall fight to the end. Step some. Berkeley's launched a full-scale attack. This is insanity. All batteries commence fire. Oh. He's going for my transmitters. I'll never be able to launch a counterattack. Да. И разбира се, сега с малката картечница, която беше там, трябва да унищожаваме тези малките хеликоптерчета. Ето и картечницата. Други? Оп. Мри бе. Така. Имаме 3 минути, в които трябва да оцелеем. Добре, ще се справя. 3 минути с 3 минути все пак. Няма да падне небето. Къде е? Ето там далечината се виждат. Доста. Зад на мен. Още един зад мен. Аре бе. Там още един. В момента докато стрелям не коментирам, понеже трябва да съм съсредоточен предимно в мишените. Но не ми пречи да коментирам, но всъщност няма какво просто да говоря. Остава вече 2 минути. Този не мога го целя, май. Така. Между другото, скоро ми наближава рождения ден. Смятайте колко няма за какво говоря в мой клип. Че да започна да говоря кога ми е рождения ден. Винаги тази мисля, когато я правихме в моя канал.
Ми беше изключително скучна и просто нямаше за какво да говоря. 3 минути пълна скука, разбирате ли? Та пък тия самолети са наистина доста солидни, доколкото виждам. Така. Отново една доста голяма групичка идва. Докато следях групичката, бяхме нападнати доста масивно от този Бъркли, който явно е някакъв враг на Зиро, някакъв друг научен гений. Гений. Аре бе. Още 30 секунди. Наистина, ако само това емисията е доста лесна. Миналият епизод беше с две наистина изключително трудни мисии. Сега тук е малко ръж. Правим, за да ги свалим и четиримата. Айде бе. О-оу. Това не е хубаво. Започва да ме искат от всяка една страна и в крайна сметка успяваме да опазим всичко. Хе, да гдъхеш, Бъркли. Разбира се. Какво? Добре. О, 3000, благодаря! Благодаря ти. Пич, това се бим. Слезе. Добре, няма да седиш. Ясно и то. Така. Чай. Добре. Много ме кефи новите умения, които ги научихме за CJ. Ха. Дум. Така. Нека направим още една мисия на Зиро. И нека започвам. Хоп. Захранващи камери. Тат-тат-тум-тат-тум. Hey, Z, where you at? Go away, Carl. I'm very, very busy back here. Top secret stuff, not for your eyes. Too sensitive. Come on, homie, where are you? I said go away, Carl. I don't need any friends today. Thank you. Man, them some pretty strong draws. Yes, my hero. Carl, oh, man. I shall probably turn to prostitution now, where I will be found dead and broken. I'm a 28-year-old man whose landlord just helped him down from a hook from which I had been hanging from my underwear, contemplating my inadequacy for nearly 2 hours. My crack. Look, you gotta get even, homie. What kind of weapons you got? I've got a prototype of a miniature plane. Huh, well, with that plane, we gonna go humiliate Burke. Okay, cool. Man, this is ridiculous. That went right up my crack. Така. Berkeley has his sycophantic lackeys do all his deliveries. Well, we shall hit him where it hurts the most. Bring his mail order model business to its knees. О, не. Само това не. Как се стреля? Охо-хо. Да, ясно. Така, ето тук е... О, тот човек. Ужас. Поеми че се... Я не ми гърми самолета. Я поеми. Така, един мъртъв, 4 остават. Много мрази да управлявам самолет. Получихме горе инструкции как се управлява. Пичова е. Аре бе! Така, убихме го. Айде сега остават още 3. О, тук каква хубава кола има. Явно, после може би ще дойдем на гости за малко тук, ако ме разбирате. Тук има и резачка. Какво е преимуществото да летиш? Какво се случва с градите?
Вау. Фримовите са 60, пък сградите са отвратителни. Какво се случва, подявалите? По принцип не трябва да е толкова лоша графиката, когато летя, нали? Не знам. Така, сега. Отново започваме приземяване. Опа. Малко се блъснах тук. Ах, малко е. Сега, как ще изляза е въпроса. Давай си, Джей. Знам, че можеш. Не, сега не. Това явно ще бъде една... една изключително много дълга, трудна мисия. Спри на гробище се намираш в CJ. Малко уважение към мъртвите, покажи. Отвратително е да карате това самолет, че. Спри, защо ли тише? Искам да го движа по земя. Оф, сега пък ще има цели каравани по дяволите. Не. Ари отново назад е. Пойми. Зави. А така е. Това е изключително трудно по дяволите. Ох. По какъв друг начин мога да стрелям, не знам. Освен с копчето на мишката. Не мога да управлявам този самолет, е. Как да управлявам тъпия самолет, да въртя мишката едновременно и да натискам Q и E. Замислете се. Дръжбе! Ехе, добър, ти бързи. О, ес! Ес! Така, още двама. Ес! Браво! То не знам как го унищожих, но успях. Ох, тази мисия ще ми излезе през носа. Трябваше да не започвам мисия на този откачения. А дай да правя следващата мисия, т.е. първата мисия при Джизи. Нашият нов партньор. Партньор. Или по-скоро ние сме неговия партньор. А не, той е наш. Все пак той ни каза, че сме му дясната ръка, така че всичко е окей. Добре, то пък другите. Оп! Тук за малко да се случи нещо не особено много приятно. Добре, то пък къде са другите, бе? Аз тук. Охо, насам. А така. Не. Ай така. Сега дали ще успея го. О, той е на мотор ли? Стига, мен. Ела. Чакай. Бой, май! Дръж. Е, пак ли бе, значи? Моля ви се, дами господа, тази мисия, ако е фейлна, не ми се смейте много, знам, че съм прекалено зле с това самолетче, но какво да направя, никой не е герой, умри е. Ама не по хората, бе, CJ, как завива това с този самолет пак сам, бе. Не мога да завия, бе, брат. Не, дами господа, тази мисия ще бъде фейлната, момент се опитам да... се справя колкото мога по-добре, но е почти невъзможно самолетчето ми само се приземява, сега в момента само завива. Или аз съм с такова усещане. Абе стига, бе, то не се успи да не се кара по-лесно от това, е. О, запали ги! Гореше? А, да, добре. О, мразя тази игра, GTA San Andreas. Тази мисия тотално ми отказва от играта, повече не аз няма на нея, отказвам се. не се отказвам, но наистина отвратителна е тази мисия. Поне да беше самолетче, което може да завива. Ето сега в момента цъкам леко надолу и то пада. Ай, горе-долу. Те до някъде пазим равновесие. Не, обърках се. Тук трябва да зави. Той завоите му не са особено добри, като гледам. Добре ти да внимавам с горилото. Той антида беше направил едно малко по-ово самолетче. Сега не му се изправя пак самолет. Си направил най-скапената трошка възможна на целия свят, пък си не бил тук супер гений. То горилото ни ще свърши и то не мога да намерим. А къде, бе? Да, тази мисия май ще бъде не сега. Охо! Той е на края на улицата. Трябва да тръгнем тук обаче сега надолу.
Ако искаме да го пресрещнем. Сега тук трябва да кацна. Или поне малко да снижа. Снижавай! Падна ли ми? Поемай, куче! Yes! Какво? Сериозно? Без да искам. Добре, добре. Сега, само трябва да се молим, че ще се върнем при магазина на Zero, без да ни свърши цялото гориво, което е вече наистина много малко. Знам, че се справям изключително зле с тази мисия, така че отново ще ви помоля да не хейтвате заради това, че не мога да управлявам един смотан самолет. Да. Така. Ехе, какво случва, е? Нещо отново гърми зад нас. Май, наистина ще ни свърши горилото. Дали ще успеем да качим тази игра? По-добре да ни опитвам, понеже... Добре. Тези двата завоя ги взехме добре, ще бъде. Добре, то пък това магазинче... Горивото ни е вече наистина много малко. Тук вече пътят ми е познат, близо сме. Да, и дори на картата вече се вижда. Така, завой. Дано нещо да не ни блъсне. Е, по-скоро ние сами да се блъснем. Дигай. Дигай си, Джей. Ай са, нагоре. Ето го червения знак. О, да! Стигнахме! Да! Да! Yes! Най-накрая успях! Мисията успешна нещо няма ли ми дадеш? Пари? Няма! Така ли бе? Момент само да видя колко дълъг стана клипа. Еми, 18 минути е, що годе. И мисля от тук да приключваме с този епизод. Оу. Надявам се ви е харесало. Ако е така, коментирайте, оцените. И очаквайте новите епизоди на Grand Theft Auto San Andreas. Съжалявам за толкова лошият ми коментар през този клип. Но просто такова беше условието, втората мисия беше изключително гадна, а първата просто трябваше да бъде съсредоточен в мишените, които трябваше да целим. Но от тук нататък вече всичко ще бъде малко по-добре, понеже само в Сан Фиеро са най-гадните мисии. До очуване и до нови срещи.